Часа с кратко обобщение на по-важното до момента. В студиото е Атанас Груев. Президентът Георги Първанов обяви, че ще предложи свикването на референдум, ако Народното събрание не промени изборното законодателство в полза на мажоритарния вод. Реформата на политическия модел включва задължително и въвеждането на мажоритарен вод, заяви президента. На специална пресконференция. Дария Първанов съобщи, че изборите за национален парламент ще бъдат между 28 юни и 5 юли. Държавният глава е подписал указ за произвеждането на избори за Европейски парламент на 7 юни. С почти 2 милиарда лева ще разполага фонд за земеделие тази година. Правителството прие план сметката, по която ще се разпределят парите. За директни плащания са заложени почти 550 милиона лева. Според финансовия министър Пламен Орешарски, свиването на бюджетния излишък през февруари, както и намаляването на данъчните приходи не са притеснителни. Според експерти, най-тревожно е намалението на парите, които се събират от данък добавена стойност. Софийската градска прокуратура вече работи по сигнали за злоупотреби с евросредства не само по предприсъединителните, но и по оперативните програми. Това съобщи прокурор Пламен Панайотов на конференция, на която бе обсъдена борбата с измамите и нередностите, засягащи финансовите интереси на Европейския съюз. Кабинетът отложи разглеждането на сделката, с която компанията, управлявана от бившите шеф Карапетов Милена Кръстева, трябваше да получи 3 от сградите на Националната агенция за приходите в центъра на София и да достроена в пътува на Цариградско шосе. При разглеждането на схемата на правителственото заседание срещу сделката се обявил министъра на държавната администрация Николай Василев. Припомням, че именно Милена Кръстева предложи в писмо на премиера Станишев тази сделка, а преди дни от финансовото министерство заявиха, че ще я осъществят чрез създаването на компания на принципа на публично-частното партньорство. Председателя на Народното събрание Георги Пирински се ангажирал да свика днес и на следващите няколко дни среща, на която да бъде обсъдено бъдещето на металургичния комбинат в Кремиковци. Това стана ясно след 40-минутния разговор на представители на протестиращите металурзи с Георги Пирински. На предстоящата среща е предвидено да присъстват депутати, представители на протестиращите, както и министър на икономиката Петър Димитров. Лидерите на 20-те най-развити икономики в света, които се събраха в Лондон, са постигнали споразумение за отпускането на $1 трилион, помощ на Международния валутен фонд и Световната банка, а също да намалят драстично лихвените проценти, да изчистят баланса на банките и да възстановят отпускането на заеми. Очаква се всички тези мерки да задействат дълбок възстановителен процес в световната икономика. Това бяха новините в 3 часа. Какво ще е времето? Слушаме дежурния синоптик Мартин Иванов. До края на нощта над по-голямата част от страната облачността ще бъде значителна. От североизток обаче започналото разкъсване и намаление на облачността ще продължи. Минимални температури между 6 и 11 градуса, София около 9. През деня на североизточната половина от страната времето ще бъде предимно слънчево. Над югозападната облачността ще бъде разкъсана, по-значителна преди обяд, когато само на отделни места е възможно слабо да превали. Ще продължи да духа слаб източен вятър. Максимални температури между 13 и 18 градуса, София около 17. Чухте прогноз за времето на Националния институт по метеорология и хидрология при БАН. Репортажи, новини, политика, култура. Радио Варна. Имате право да знаете.
cel care sparge gheața se numește Constantin Ciprian Iacob și este student în anul 4 la Facultatea de Management și Inginerie Economică în Agroturism și Alimentație Publică. Constantin va participa la cea de interpretare, rugă pentru Constantin Ciprian Iacob. Oana Ion de la Facultatea de Management Agroturism, studentă în anul 2. Voi cânta piesa Târg de sclavi de la Tupaie Congo.